Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният последен епизод в играта, в която съм котка. Ако искате още подобни игри, първо може да напишете долу в коментарите за други такива и разбира се да счупите лайк бутона, ако цялата поредица ви е харесала. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. А сега да видим как ще завърши играта. Другата котка виждаме, че си е получила на шийник. Big cats are highly territorial creatures. Dawn, if you дали няма да я отнемем сега? You will have to fight for it. Добре, ще се бием! Мале какъв гръб извадих! Ти! Гад такава! Оле, майко! Ще ти мяуна аз на тебе! Don't let her push you around, Dawn! This is your home! Така! Нападаме! В атакуващ режим сме! Ооо! Нещо се притесни! Excuse me? Опа! We don't use that kind of language here! Good grief! Хайде бе! Изяща! Захапия за врата! Не съм очаквал да има котешки бой в играта. Аре де! Поради някаква причина не ми зачита бутоните. Как се е нежила? Dawn, stop it! Oh, no! What have I done? Сети се! Прибра уличната котка! Посяга към мен? Дали ще ме прибере? Come here, little one. Let's go for a ride before May wakes up. Дали ще изостави другата? Води ме на някъде. О, не! Не! Караме обратно в приюта, най-вероятно! Това ще бъде много тъжно. Не, стига де! Даже май в гората по-скоро. Край! Сега нещо ще ме изяде там. Как седя послушен. You okay back there, darling? Да, бе, аз съм добре, ама... Да. Както започна, така май ще свърши. Аз и ти в колата. О, не. Да, радвам се, че осъзна, че това е просто една голяма грешка. Ама... Наивно котенце. The wild cat has finally been accepted by the pride. Да. И той ме залъгва. Всички знаем... как ще свърши това. О, не, няма да е в приюта. В гората ще бъде. Дръпна ръчната. Оле-ле. Ами... най-лошото е, че сега може да ме изяде някой вълк. Не. Бабенце, защо правиш сега така ти, а? Как? Имаш смелост да го направиш. Аз те близнах. Аз ти се радвам. I'm sorry. О, не. I know who you are.
It was a mistake to adopt you both. I can't have two cats. Значи знае какво се случва. Приютила е две еднакви котки. I don't know how long I'm going to be around. This place is better for you. Да бе, точно за мене. No cages, less cars and dogs. You'll be safe here. Да, без коли, кучета, вълци и мечки. Със сигурност. Май няма връщане от тук нататък, не знам. Айде. I'm sorry, sweetie. Началото на края започва сега. Интересно как кара без регистрационен номер. I'm sorry, Dawn. I'm so sorry. Айде! Как наби педала на гъста? Яба! Дали ще я настигна? Малко ме съмнява. Чак толкова сбърз не съм. Ама айде ще опитаме. I give my full consent that my adopted cat will become a part of my life moving forward. Да, да, видяхме. I agree to treat this cat in a humane, loving and respectful manner. Лъжи! Никога не си вземайте животно, ако не смятате да се грижите за него като част от семейството. Mm-hmm. Студ! She has. Изгубихме я. А тези препятствия как се появиха? Тя през тях ли е минала? What? Добре, това беше някаква мини-игра, която нямаше много смисъл по принцип. Ама... Той беше. Изведнъж се деспалнаха на заден фон. Няма ги. И заваля! Май си изгубих в гората. Миличкото котенце. Какво ли ще преживея тук? В този мрак. Отиваме под някое борче. Ей така. Малко на суши на Май. Ааа, се сетиш? Айде да поспим малко. Уау! Добре, този път не се събудих в джунглата. Ами в някаква... Аха, не е празнина. Не, не на такова. О, Dawn, all the cars look the same. Are you really going to check every single one? Ми... да. Опа. Не, не. И тази не, не мисля, че някоя ще бъде. Keep up, Dawn. Don't look so desperate. Хайде бе. Поне в съня ми да я видя. Няма. Няма. От то се появяват още и още. There's no magic left in the universe. What? Какво правим сега? То се появяват още и още такива коли. I don't think cats even go to heaven. А, защо не? Айде! Почнах и цветовете да не разпознавам. Хубава работа. Мале, какъв кошмар. I reckon we cut our losses and start again as a wildcat.
back to the original plan. What do you think? Еми... Май, така ще се наложи, колега. Това беше малко стресиращо. Дръпнаха ми шалтера. 19, 20, 21, леле! Минали са няколко дни. Дали съм намерил нещо за ядене? О, магазинче пред мене. Ей, сега ще пазарувам. Или пък не е магазинче. Сега ще видим какво е. Айде! Мале, колко криво го оцелих, дано не се пребия. Добре, направихме го този дабл джъмп. Глеждаме се и слизаме. The Wildcat can only rely on one thing. А, детска площадка. Добре, видим какво има наоколо. Да, бая е валяло. Няма никой. Окей. Мога да си поиграя с тази топка. Айде оп. Екош няма да успея да вкарам да има. О, река. Мога да се самоубия в нея. Или да скоча от моста. То най-вероятно трябва да вървя по него. Сега ще видим. Или пък надясно. Да, в момента съм дива котка. Я да видим какво има тук надолу. Ако нещо се върнем по моста. Тези къщи, които съм видял, са чак далеч на хоризонта. Явно съм по моста тук. В това барбекю няма ли някоя пържолка останала? Та му се не види. Еми добре. Да отидем до моста. Каква е тая табела без кучета? О, ама аз съм котка. Я мога да интеракна. Да го надраскам. Е, не мога. Да му се не види. Напускаме парка. Рибки! Сега ще половуваме малко. Айде! Ляс! Така не знам как ще я хвана, да яма... All that playing with Mr. Feathers must have paid off. Ми надявам се. Няма ли някоя случайно да умре? От пляскането ми. Ей! Ама интересно, идват и си тръгват направо. Умни рибки. Хайде, опа! Тая директно се сервира. Време е да похапнем. Вкусничко. Искам да видя кокалите. Нещо повече. Мале, аз и кокалите съм изял. Усещам миризма на кюфтенца. Охо! Мале. Тя води извън парка. Добре. Отиваме. Аз ви казах, че съм натам. Да видим, кюфтенца ли са, пържолки ли са. Айде, скок! Леле! В TikTok ми беше излязла някаква котка с бинтовани крака, дето била скочила от седмия етаж. Оп. Оле, това е мишка, бе, брат! Нищо. Живо кюфтенце. А не, няма да нападна мишката, ще нападна кофата. Има и пица, между другото. The Wildcat uses its exceptional vision and hearing to hunt using the shadow of its prey. Добре, или пък може нея да атакуваме, не знам. Сега ще видим. Да, ще ядем мишката, бе. Как буклука. Але... Не!
братчето ми я открадна. Бавни реакции. A friend? Let's follow. Чакай бе, не моля да доям останалото, не мога. Тъмо се не види, останах кладен. Така. Брат ми, ще споделиш ли тази мишка с мене? Мали, той е цяла гудница от котки. Мяо, мяо. Може ли малко и на мен? Абе, така като гледам... как започва историята, на къде върви историята, май ще си остана улична котка. Колеги, здравейте! О, не! Те избират violence. И аз мога да... съскам. А така, ще се отдръпнеш. Аре, де, що не става от първия път? Бягай назад! Ей, Марко! Това е моята плячка! Разкарай се! И тебе ще изям! Мали! Ще ги победя! Нищо, че са пет! Оле! Добре, това беше трудно. Ама ще убием шефа на мафията. Ще им превзема улицата. Мале, справям се супер. За пет в едно. Доближавам се до мишката. Оле. Това не ми харесва. Така. Групова атака! Мале, какво е това, бе? На косъм бях. Атакуват ме, ще изядат мен! И почвам да бегам, бате. Едната я дърнах през лицето, иначе. Е, да бе, то я аз не искам, ама. Въй. И в крайна сметка останах без ядене. Добре, че си хвана хрипка поне. Отново сме в парка. Продължаваме бягството. Дали ме преследват? Не ги виждам, но... We can't take on five strays. You can barely handle a butterfly, for goodness sake. Опалянка. Айде обратно. Оп! Надуших нещо друго. Хора! The wildcat observes the wild humans in their natural habitat. Do we dare to get closer? Кренвиршчета и хлебче. Does that smell like Cabanossi? Oh, Dawn, it brings back memories. Let's go after it. But we've got to be careful not to get spotted. Дали малкият Сашко ще ме види? Така. Бавно и търпеливо. Хайде, дай малко по-бързо. Don't quick duck. Е, не видя ме. Game over. Or is it? Нищо. Ще направя втори опит. Не знаех, че трябва да го задържа. Hello, little guy. Is this what you're looking for? Ха, да, същото. Дай го насам. Good kitty. Do you want to come and live with me and my other cats? Kiara and Flynn will love a new friend. Охо. Идвам, брат ми. You're so brave. Как? За малко да ме изядат. I must be scared, angry and all alone. When my daddy left, it was hard. But I knew it wasn't my fault. One day I'll look him right in the eye and ask why didn't he keep me with him? Ооо, тъжничко. Давай, взимай ме. Get away from that disgusting stray, Henry. It might have rabies. Еее.
Нищо поне намазах един кренвирш. Но пак бях прогонен. Май е време да мислим за самоубийство, какво мислите? Айде пак заваля. Е, стига да е, то се скъса да вали. Къде да ходя сега? Под пейката. Той под нея вали, да, ама... Какво да се прави? Айде... Лека нощ, до след 3-4 дни отново. Поне стигнах до цивилизация, ако не друго. Айде... Пак сънуваме. Събуждаме се. Какво ще се случи в днешния сън? Да видим. Дали още си мислим за бабката? Опалянка. Или ще сънуваме боя с котките? Оу. What? Уха! Унищожавам. Май станах злодей, а? Изгарям всичко. Всеки, който се опита да ми подаде ръка, е предател. Хубава работа. Това не съм ли аз, бе? Запалихме цялата гора. Така де, по-скоро парк. И сега ще се гледам. Аз се заредих с някаква друга сила. А сега ще бъде портал, нали? Или пък не. Много не схванах смисъла на този сън, поне с финалната част. Колко дни са минали? Мале, пак няколко. И този път се събуждам вечерта. Кашонче. Но съм стигнал до някакъв квартал. А не, пак съм тука. Ох. Бейтнаха ме. Так му си викам, че се доближавам. Колко тъжна гледка. Накараме да си мисля, че имам дом. Че си имам местенце. Разкрих се пред теб. Накараме да се чувствам в безопасност. И какво? Накрая да седя на този парапет сам. Оле! Seems like these cats have a bone to pick. Уличната мафия ме намери. Този път обаче са три. Мисля, че ще ги победя. Тази едната още е надрана по лицето. Така. Айде още един път. И тази. Ой! Ей! Няма да ме драскаш. Опалянка. Победата е моя, доджнахо! Разкари се, бе! Май не е моя. You are not a scaredy cat anymore, Dawn. The wild cat must stand up to a bully. Бий се, бе! Атака! Връщаме се в боя! Ще успеем ли да победим обаче? Тази неравностойна битка. Удрям, бегам. Назад. Назад. Доближават се гадовете.
Все по-бързо! Добре, добре, малко по малко ще ги пребием. Ей, сега си брал лайката. О, не мога да го направя, не мога да повярвам, направих го. Май наделях. Йохоу! Тигърът от мен излезе. Идвам обратно. Смел съм. За да си взема местенцето. Знам своята стойност. И тигърът е накрая се превръщам в тигър. Не мога да повярвам, че успях да го направя това, actually. На някакво друго място съм, ама... Farewell, Park. Nice knowing you. Напуснах парка и се връщам на улицата. Оле, май са ме удрали отзад малко или... Това е сянка, не знам. И сега отново ще имам мини-играта с бягането. Добре. Щом го изисквате от мен, ще го изпълним. Това е изи-пизи. Когато не ме гони нещо, разбира се, иначе ми е притеснено. И сега гирате се хава съм някъде. Аз обичам да се провалям на такива лесни неща. Между другото сме съвсем близо до края. Вече сме на около 30-та минута. Монстър ми звъни, той се сети. Трябваше сега да снимаме криеница, която най-вероятно вие вече сте гледали, защото този епизод ще бъде качен по-късно, така че в момента е 4.45 и той чак сега се излюпва. Опалянка. Oh, don't look at me like that, Dawn. I'm fine. Да, бе, да, видяхме. I'm sorry if the coughing frightened you. I'm not a scary person. Come here, baby girl. Идвам, not your baby girl anymore. You don't know me very well. But I promise you'll be safe with me. Уважа. You broke. I will always care for you, Dawn. Видяхме. One day you stopped. Thanks for not giving up on me. You're all I have left. Damn it, Olive. Играй си с чувствата ми. Някъде тук трябва да е къщата, надушвам го. Оу, колко дни съм пътувал! Леле. 29 юни, това е къщата! Това е! Време е! За... Are you ready, Dawn? Финалната битка. Вече съм тигър. Така. Сега през... Задният вход ли трябва да вляза? Или следващата къща беше? Какво стана, бе? А! Къщата се продава! Моля! О, не. The Wildcat's heart drops. That's not fair! What the hell, Olive? What will you do now, Dawn? She's gone. Olive's gone. Олеле. Не мога да повярвам. Не! Моля ти се, не искам да минава кола от тука, защото... Мислих, че ще ме прегазят. О, не.
What are you doing, Dawn? Get out of the way. Oh, ne. The road, Dawn? Watch the road! Времето спря. Не. Don't worry. Milo will warm up to the cat soon enough. Да, бе, да. Мога ли да й помогна на котката? Не. Нататък има нещо друго. Да видим. Но мисля, че вече съм в отвъдното. Сега ще има котенце, нали? Да. I don't want a cat. I want a computer. This is the worst present ever. Ужас. Тук какво има? Please, Daddy. Oh, honey, I'm sorry. We can't afford to feed a cat. Oh, no. Направо без коментар. She's a cat. How do you expect to take care of her? You can hardly take care of yourself. She's my family. And I love her. Home is not certain, nor a guarantee, right, or entitlement. Home can be destroyed at any moment, and new roots must be laid. Home is not about things, places, or people. It's not about where you sleep, or used to sleep. It's none of that. Home is the place where you are needed most. Да остана или да избягам? Damn. Ще я намерим. Можех да сложа края до тук. Well said, Dawn. Well said. Pull yourself together, Dawn. Let's keep looking. Добре. Продължаваме. Вътре всичко опаковано. Къщата ми дали... Оу. Те са оправили дупката. Не. Добре де. Оставяне прозорецът отворен. Мога да вляза. И май тук съм останал да прекарам вечерта. Добро утро! Чак сега влизам! Вау, да бе, да. The wild cat is concerned. Where are you, Olive? Seriously, let us know. We've had a tough few days. Аз мисля, че знам какво е станало, ама... Чакайте, къде беше спалнята им?
Ето тук май. Да, няма я наистина. Толкова много кутии, казва котката. Добре, да видим. А! Мога да си игра, сериозно ли игра? В това положение сте оставили котката ми да си играе. Пиленцето отново е тук. Има ли храна вътре? Мех. Сигурно е обрана. Е, да беше това, братчето ми. Насам какво има? Всичките и картини ги няма. Няма я и боята, с която си играех. Вратата е заключена. Тук където спях няма абсолютно нищо. И купичката ми с храна я няма. Най-вероятно трябва да се запътя към входната врата, за да се случи нещо. О! Лошият ми близнак е тук. I'm a firm believer in getting to know someone before I judge them. You agree? Great. I'm Olive. I think we're going to be good friends. Тази котка сега ще ме заведе до някъде. Да видим докъде обаче. Най-вероятно ще ми покаже някое място. Не, просто застана на оградата. Ехо! Задъръм! Нека я последваме. Това отсреща не е ли дъщерята? Опа, чай, това трябваше да го прескоча. А, не, това е просто друго семейство. Изчакай, де! А, не, много бърза тая котка. Колко ли време ще пътувам? Добре, стигнахме до краят. Слизаме надолу. Този път вече сме го минавали, май. Оп. А така. Стой. Да, седих се. С тия тръби. Този си е взел куче вече. Надявам се. И... Айде, де. Някъде тук трябваше да слезем вече. Доста бавно пътуване, бих казал. Ето я бе! Добре. Явно е послушала дъщеря си. I'm here, May. Поне открихме. We're family, Dawn. I promise nothing bad will ever, ever happen to you. We belong together. А, и останах с другата котка. Ай, ще останем. Дом за възрастни. Тук най-вероятно я гледат
и играта няма да има тъжен край. Нали? Отново сме в страната на сънищата. И сме с нашето братче. И получих ачивмент за това, че я минах. От първия път, окей. И другата котка е останала улична. The wild cat will never be alone when its heart has found a home. Добре. Наистина доста силна игра и уроците от нея са изключително важни. Еби хора, за щастие нямаше тъжен край, за което се радвам. Надявам се поредицата да ви е харесала. Както казах в началото, ако е така, искате още подобни игри, щупете лайк бутон, оставете долу в коментарите идеи за други подобни игри и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре. Всъщност гледайте какво се случва след края, след буквите. И двете котки сме тук. I love you too, Sunrise. Оооо! Добре! Точно така. Не където живееш, а където си нужен най-много. Край. От до играта. Еха, това беше изненадващо.